след което се стигна до най-добрата ситуация в матча до момента. Да видим сега шанса за Локомотив Пловдив. Възможност. Гредао, какъв пропуск! Невероятен пропуск на Георги Минчев. А сега шанс за Етър да... Николаев. Никак не е лошо подаване. Омарбаев. Възможност за Димитър Илиев. Спасяване на Анатолий Господинов. След това обаче Димитър Илиев е точен при добавката 1 на 0. В 25-та минута Локомотив повежда. Героя е добре познат. Последния шанс в тези първи 45 минути. Денис Алмейда, гол! 2 на 1 за Локомотив Пловдив. Денис Алмейда се реабилитира. И също него. Цветанов. Карагарен. Салинас очаква паса и го получава. Лукас Салинас. Отлична възможност за Локомотив. Салинас. Удар на Салинас. Небин. Подаване към Георги Минчев. 3 на 1. Ето че и Георги Минчев успява да се разпише.